Добър ден на всички! Искам да ви кажа, че днес и в този момент за мен е един от щастливите дни в моята кариера на журналист, на човек, чийто живот на практика или така по-добрата част от живота е преминала и преминава в радиото, и човек, който вижда, благодарение на вас, осъществяване на една много важна, не казвам съкровена, но много важна, много мила, много лична идея. Винаги съм твърдял и продължавам да твърдя, че в нашето радио работят много добри журналисти, истински професионалисти, и това, което казвам като трето, но не последно, разбира се, работят колеги, които са готови да споделят своя опит, да предадат своите умения във всеки един момент по време на работата тук на други свои колеги, така че общо те самите, техните програми, техните предавания, а и самото радио да се движи, макар и не много бързо по някой път, напред към по-добри дни, към по-интересни предавания, към по-полезни програми и към, ако изобщо съществува, някакъв вид радиосъвършенство. Още един път благодаря ви много, че се отзовахте на поканата, че прегърнахте тази идея за училище по радио, и по начина, по който разбирам сте започнали работа. Абсолютно съм сигурен, че нещата ще завършат така, както трябва да завършат, с пълен успех. Благодаря на помощта на EBU, на господин Франк, за това, че дойде тук при нас, за това, че още от самото начало изрази готовност да сподели своя опит, своите знания, своите умения. Приемам го не като наш гост, а го приемам като един опитен колега, наш колега, който ще направи всичко възможно да ни помогне по отношение на нещата, които искаме да овладеем, които искаме да усъвършенстваме и които искаме да се получат. Знам, че има доста нови работи, с които ще се срещнете. Знам, че първоначално ще трябва да се запознаем и да овладеете методология и някакви принципи, които са свързани с организацията на това училище, с целите му, с начина на преподаване, с начина, по който ще се отнасяте към вашите възпитаници, но наблюдавайки обстановката и в резултат на моето разузнаване, което проведах с помощта на Албена и на други хора за началото на този първи модул, още един път казвам, не само съм спокоен, чувствам се удовлетворен и не мога за трети път, може би, да ви кажа благодаря ви много. Желая ви много голям успех. Thank you, Mr. Director General, for бих искал да ви благодаря, господин генерален директор, for your warm welcome and from BNR's welcome. посрещането в БНР. The EBU and the Eurovision Academy is very proud to be associated with this project. Европейския съюз за радио и телевизия, както и медийната академия на EBU, Eurovision Academy, са доволни от тази възможност. And we will do our best to make sure that this is going to be a very successful journalism school. И се надявам това да бъде едно много успешно журналистическо училище. From what I've seen this morning, I'm confident that we have a great team of trainers and that this program will be fantastic.
От това, което видях тази сутрин, смятам, че това ще бъде един много добър екип от лектори и ще се справят фантастично. And I will make sure that I will keep all my notes and give you my report so that you see how it's going on. И мога да ви обещая, че ще пазя докладите, отчетите си за проведеното тук, проведения семинар и ще може да проследите как е протекло. As you may know, this project is going to run for many months and it will be finalized by a diploma ceremony from the first people you will have trained, and I hope we will see each other again during this diploma ceremony. Както знаете, това обучение ще продължи във времето в рамките на няколко месеца и ще завърши с връчване на дипломи, специална церемония, на която се надявам вие да присъствате, да видите резултатите. Thank you.